планински шампионат. В това отдалечено кътче на нашата страна дойдоха 20 екипажа. Имаше няколко сериозни въпросителни, които очакваха своя отговор. Щеше ли Илия Царски да спечели поредния си успех или пък амбицирания да го догонва във временното класиране, Питомир Златков щеше да надделе? Планчата на Царски нямаше грижи преди старта, докато екипа на Тихомир Златков поработи до късно в съботния ден, тъй като лагер на главината на задно дясно колело създаде проблем и той трябваше да бъде подменен, за да може форт-ескорта на Златков да бъде конкурентно способен. Интрига имаше и при автомобилите Лада. Щеше ли Димитър Георгиев да напомни за изключителната си класа или отново щеше да даде шанс на големите си конкуренти Драгомир Мутафов и Румен Коев? Как щеше да се представи младата ни надежда в класа до 1300 кубика, също при ладите Петър Гьошев? Щеше ли да бъде конкурентно способен Петър Тученишки, който замени купето на своята Лада? Все въпросителни, които очакваха отговор по техничното трасе край Родозем. Имаше спор около класирането на тренировките. Тихомир Златков, след като нямаше в съботния ден автомобил, използва ланчата на Георги Цветков, за да му бъде зачетен един състезателен манш. Ето го и този дефект на форт-ескорта на Тихомир Златков. Заварваме Тихомир Златков с разглобена задница. Какво се случи? Ами вчера при пробите счупих ладер на полоската и оказва се, че в България няма такъв лагер и сега се мъчим да приспособим нещо, за да мога да участвам. А днеска те видях в един от маршовете с ланча. Как ти се струва тя? Един от колегите ми услужи за направено качване, за да ми се зачете за тренировки. Как ми се струва ли? Да. Аз съм карал много време група N. Няма нищо общо с автомобила, който карам в момента. Добре, една прогноза, защото аз съм убеден, че колата ще стане. Не мога да дам твърда прогноза, но мисля да му създам проблеми на Илия Царски. И Емил Киров имаше проблеми със своя голф. Крайна сметка, те бяха отстранени късно вечерта в събота. Заварваме Емил Киров да държи нещо в ръката си. Какво е това? Това е лоста за скорости, който на първия манш на тренировката на левия обратен завой преди спускането на спирката просто ми остана в ръцете и се наложи да спра там и на река отдолу през механизма да превключа някаква скорост, колкото да стигна до финала, за да мога да имам право да стартирам на състезанието утре, тъй като трябва да имам един завършен манш от тренировката. В крайна сметка по-добре е да стане на тренировката, отколкото поема състезанието. Да, така е по-добре. И как ще го правите? Ми лошото ще бъде заварен на цял апарат на колегата Царски, който има в сервиза си. Ще бъде монтиран и смятам, че няма да имаме други проблеми. Колата е вред. Времето е слънчево, температурата на въздуха 32 градуса, дължината на трасето 7526 метра в два манша. Старта бе на височина 878 метра с деривация от 228. Моменти от откриването. Кмета на града, господин Бойджиев, главен организатор на състезанието. Тихомир Златков по трасето вече. Той бе посредоточен и в крайна сметка успя да изпревари с 42 стотни своя сериозен конкурент Илия Царски. Така Златков спечели трета победа за сезона. Илия Царски изглежда, постигна две първи места по време на официалните тренировки, бе попритъпил своята бдителност. Сигурно тези технически несполуки на Златко в съботния ден повлияха негативно на психиката на водача в временното класиране в планинския шампионат. Златков постигна второ време в първия манш, изоставяйки с 69 стотни от Тихомир Златков. След това се опита да навакса, успя, но само с 27 стотни и така закъсня като цяло с 42 стотни от големия си конкурент през този сезон.
Николай Пълнов с Ford Escort от група N, особено в втория мач, трябваше да даде всичко от себе си, за да успее да победи, макар и с малко, Димитър Георгиев с Лада. Явно, че това трасе е доста технично и Пълнов не бе успял да го научи. Освен всичко, предния ляв амортисьор му бе изпуснал. Той това установи малко преди старта и нямаше време за реакция. Крайна сметка, трето място за Николай Пълнов след Златков и Царски. Той успя, макар и с 20 стотни, да изпревари Димитър Георгиев. Ето го и Димитър Георгиев на вечерието на състезанието. С присъщата си скромност той заяви пред нашия екип: където минавам аз по завоя, това е най-вярната крива. Поддържа на тези свои думи майстора при автомобилите Лада. Виждате каква скорост събра по трасето. Сериозно затрудни конкурента си с далеч по-мощна машина Николай Пълнов. Във втория манш обаче Димитър Георгиев заложи на сигурността. Все пак той също подобри времето си, но Пълнов с вече сериозна амбиция бе дал гъста до край и по тази причина Димитър Георгиев спечели първото място в своя клас при автомобилите Лада, но остана четвърти в генералното подреждане. Ето го и най-добрият ученик на Димитър Георгиев, Драгомир Мутафов. През тази година той може да бъде доволен от себе си, тъй като спечели домашното състезание в Търговище и през целия сезон е плътно зад Димитър Георгиев. Двамата карат еднакво подготвени лади. На места дори в някои от завоите Драгомир мина може би по-добре и по-бързо от Димитър Георгиев, който в крайна сметка трябва да бъде доволен от факта, че Мутафов върви точно и правилно по неговите стъпки. Така, във време от класиране, Мутафов е втори при автомобилите Лада след Димитър Георгиев. Георги Цветков зад волана на Ланча от група N. Това младо момче израства от старт на старт. Имаше обаче сериозни проблеми и той, тъй като се спука кожуха на неговата скоростна кутия в съботната вечер. Екипа му положи доста старания, не можа обаче този дефект да бъде отстранен. Трябваше след първия манш да се долива масло. Автомобила обаче издържа до финала и в крайна сметка Георги Цветков остана шести в генералното класиране с един добър първи манш и едно по-слабо второ преодоляване на трасето. Това вече е Ганчо Славов с автомобил Dodge, двигател Mitsubishi, който в крайна сметка остана седми. Същите думи мога да кажа и за Славов, той израства от старт на старт. В крайна сметка твърдо е решил през следващия сезон да замени този Dodge с нещо по-сериозно. Като имате предвид, че Dodge е с мощност от 305 конски сили, два турбокомпресора, Ганчо е решил да кара нещо по-сериозно през следващия сезон. Той остана седми, изпреварвайки доста от останалите автомобили. Ганчо Славов през тази година победител в групата Hobby Car. Още един от голямата тройка при автомобилите Лада, Румен Коев от Русе. Този път той не успя да бъде конкурентно способен на Димитър Георгиев и на Драгомир Мутафов. Направи сравнително добър първи манш, подобри времето си във втория пробег, но изостана с 10 секунди от Драгомир Мутафов и с 23 секунди от Димитър Георгиев. Имаше проблеми с техническите комисари след края на състезанието. Румен Коев, ще стане дума по-късно в нашия репортаж за това, спортсменски се намеси неговия конкурент Димитър Георгиев и в крайна сметка Румен Коев не бе декласиран, правдата възтържествува. Остана 8-ми в генералното подреждане с пасив от 56 секунди и 7 десети от победителя Тихомир Златев. Това е голфа на Емил Киров, който трябваше в събота през нощта да сменя съединител. Това е била причината да се чупи лоста на скоростната кутия. В крайна сметка Емил Киров финишира 9-ти в генералното класиране, а в групата Хобикар го изпревари само Ганчо Славов. Емил Киров с, мога да кажа спокойно, най-стария спортен автомобил у нас. Това е голфа на
Георги Петров вече 10 години върви по пътищата на България и чужбина и намира начин да завърши Емил Киров 9-ти в генералното класиране. Ето го и Петър Тученишки след една сериозна катастрофа в кръга край Шумен. Той смени купето на своя автомобил. Изглежда се още обаче не може да настрои двигателя подобаващо, защото в предишните стартове през сезона Пепи бе конкурентен на останалите от челото на класирането при автомобилите Лада. Сега изостава вече втори кръг сериозно, но така или иначе бъдещето е пред това младо момче. Не му липсват амбиции за висока скорост в планинския шампионат. От старт на старт той показва все по-добра езда. Самия факт, че Тученишки намери място в челната десетка, е достатъчно красноречив. Десето място в генералното класиране за младия пилот. И още един млад състезател, Сава Димитров. Автомобилът е Лада от група А6. Това е колата на известния в близкото минало Алеша Марков, който като че ли предпочете двете колела пред четирите. Има предвид, че той стана състезател по мотенбайк. Така Сава Димитров бе изпреварен съвсем нормално от Георгиев, от Мутафов, Коев и Тученишки и крайна сметка за 11-то място в генералното класиране, като изостана на минута и 16 секунди от победителя Тихомир Златков. Ето го и Хачик Терзиан, един познат пилот от Русе. Той не можа да намери себе си в първия пробег, постигна време 5 минути, 18 секунди и 2 десети, сравнително посредствен резултат за неговите възможности. Натисна Хачко гъста във втория пробег и успя с близо 2 секунди да подобри времето си. Той се чувства еднакво комфортно както в планинските стезания, така и в пистовите надпревари. Изглежда обаче някакси не може да се настрои максимално по време на състезанието. Ще има върху какво да поработи, но качества не му липсат. 12-то място в генералното подреждане за Хачик Терзиан. А това е Александър Димошевски от Скопия, автомобила Рено Меган от групата Хоби Кар. Димошевски остана 13-ти по простата причина, че нямаше време да опознае това трудно и технично трасе. В крайна сметка това е състезателя, който най-често пристига у нас, за да стартира в планинския шампионат. Вероятно няма такава възможност в Македония в момента. Александър Димошевски вече втори сезон ни радва с присъствието си, но тук му бе доста трудно. А и този Меган не е от класата на автомобилите Рено Меган, които познаваме, примерно като този на Бертоне, с който победи на рали Албена. Стомер 45-ти, Илиан Арнаудов, автомобилът е Лада от класа Хоби Кар. Той зае 14-то място в генералното подреждане. Добра организация бяха създали домакините. Тук е мястото да кажа добри думи и за работата на полицията от град Родозем, която бе изключително стриктна и създаде възможно най-добър ред по това технично и на места доста бързо трасе. Една тенденция, която се забелязва във всички градове през този сезон, към която и нашият екип не може да остане безразличен. Благодарности за полицията. А това е Веселин Лазаров, автомобила Лада, 1600 кубика. В събота и в неделя Лазаров бе много внимателен. Имаше желание само да завърши, не искаше да гони класиране, тъй като през миналия сезон той направи една много жестока катастрофа. Тук край Родозем просто не бе преодолял явно страха от този инцидент и в крайна сметка Лазаров остана 15-ти в генералното класиране, като след него в класирането намериха място автомобилите от група А5, т.е. до 1300 кубика, но пак повтарям, Лазаров бе внимателен, за да не се повтори инцидента от миналия сезон.
Ето го и най-бързия автомобил в клас до 1300 кубически сантиметра при ладите. Петър Гьошев го управлява. Това е неговият първи сезон в автомобилния спорт, но младото момче от столичния квартал Орландовци показва отлична психика и много добри качества на пилот. Разбира се, към всичко това трябва да прибавим и неговата разумна езда. Успя Гьошев да постигне отлично време за класа си в първия пробег 5 минути и 17 секунди. Беше си осигурил от много добра преднина, във втория манш върна видимо гъста, но това не му попречи да извоюва първото място в своя клас, иначе остана 16-ти в генералното класиране. С номер 44 това е ветерана Георги Караматов, който за разлика от Гьошев вече повече от 30 години е зад волана. Едно момче, ако така мога да си изразя, което продължава да е влюбен в автомобилния спорт. Не разполага с средства, разбира се, и с подходящ автомобил, но въпросът е да тренира и да се състезава. Георги Караматов остана 17-ти в временното класиране и втори при автомобилите от група А5, т.е. до 1300 кубика. Нищо чудно, че Гьошев стана шампион, защото разликата на годините им е доста осезателна, но радостното е и друго, че Караматов продължава да се състезава. С номер 27 Николай Кискинов от Пловдив с автомобил Opel Kadett. Този състезател бе избрал олимпийския принцип за участието. Доста слаб е неговия автомобил. Постигна посредствени времена, близо до 6 минути. Разбира се, той се постара във втория манш да подобри своя резултат, но като цяло изостана с повече от 2 минути от победителя Тихомир Златков. Доста сериозна разлика, но Николай Кискинов си трупа опит в момента и си мисля, че от старт на старт той също ще подобрява своите резултати. И ето още едно младо момче, Стоян Бачийски, за когото това бе първи старт. Бачийски замени своя баща в този автомобил. Крайна сметка той бе депласиран от техническите комисари, защото е бил с нередовни гуми. Според мен нямаха право да сторят това, тъй като знаете колко струва една състезателна гума. Бачийски дойде тук за първи път, положи много усилия. Класира се 19-ти от 20 автомобила и след като съдиите решиха, че е бил нередовен, а те не би трябвало да го пускат с тези гуми, видях сълзи в очите му, но аз съм убеден, че Бачийски е взел всичко това, което е правил в предишните години неговия баща и ще продължи да се състезава. От всичко това, което каза колегата Груев, се възползва Найден Брънчев от Пловдив, който остана и след дисквалификацията на Стоян Бачийски последен, но взе купа, взе награда за трето място в клас 1300 кубически сантиметра. Така е в автомобилния спорт. Понякога и последния взима отличия. Остана известна степен съмнение, че техническите комисари, които бяха от Пловдив, помогнаха на своя съгражданин. Друг е въпросът, че всеки знае колко скъпо струва този автомобилен спорт, колко километри трябва да преодолеят участниците, за да достигнат до град Рудозем. Мисля си, че могат понякога хората, които трябва да преценяват техническата годност на автомобилите, да бъдат и по-снисходителни. 19-то място за Найден Брънчев, иначе, ако нямаше дисквалификация, той щеше да бъде 20-ти. Главният виновник за този истински празник тук край Рудозем е кмета, господин Бояджиев. Как се организира в такова трудно време състезание автомобилно? Добър ден първо на всички.
Първо искам да споделя най-голямата си радост. Чувствам се на първо място и аз като организатор, тъй като за разлика от миналата година, тая година нямаше никакви инциденти по трасето. А относно организацията, става с много любов и последователност. Може би тук е мястото и да благодаря на спонсорите на това състезание, благодаря на което стана възможно този автомобилен празник. Благодарение на консорциум Жива вода, благодарение на фирма Дюлгер, на общинска фирма Прогрес Строй и на небезизвестния доктор Андрей Кихайов, който е един от основните спонсори на почти всички състезания в рамките на Смоленска област. Стана възможно всичко това и много им благодаря като един от организаторите, че стана възможно провеждането на седмия кръг на високопланинския шампионат на Република България. И сега започвата подготовка, предполагам, за следващата година? Разбира се, амбициите ни са този път да бъде и кръг от шампионата на Шкода, тъй като нашия местен автомобилен клуб е оборудван с такъв автомобил. До година, живот и здраве, може би тук ще стане значително по-населено с спортни автомобили. Разчитаме и на подкрепата на федерацията. Всичко това е след финала. Техническите комисари проверяваха на три от автомобилите това дали двете клапи се отварят механично или не, нещо, което не е позволено. Крайна сметка, ето го и Димитър Георгиев в дясно, който доказа на комисарите, че колата, примерно на Румен Коев, не е фалшива и те решиха, че Коев е бил точен и се класира в осмицата. Мисля си, че Димитър Георгиев съвсем спокойно може да се бори в края на сезона за престижната награда Fair Play. Той имаше изгода да бъде декласиран Румен Коев, но в крайна сметка постъпи изключително спортсменски, за да може правдата да възтържествува. Всичко това се разви на центъра на град Рудозем пред погледа на много любители на автомобилния спорт. Ето момента преди награждаването. Петър Гьочев, първи сезон при автомобилите и шампионска титла в клас А5. Как стана всичко това? Нямам голям опит при автомобилите, но може би ми помогна това, че съм минал през картинг школата. 2 години съм шампион там и сигурно това идва цялата работа. Колата е добре подготвена, дължи се на много тренировки и оттам идват успехите. Това беше седмия кръг. Кое трасе най-ти пасва? Най-ми пасва трасето на Габрово. Там всички казват, че е много хлъзгаво и много опасно трасе. Даже претърпях лека злополука с Тихомир Златков, но всичко се оправи. Станах първи с много хубаво време и просто това за мен е най-хубавото трасе. Честито! Мерси много! Петър Гьошев с поредна победа в Лазо 1300 и вече шампион на Република България. Димитър Георгиев до 1600 кубика. Също победител в класа си. Имаше защо с нощи до близо един през нощта да се работи по колата на Тихомир Златков и днес той е победител. Долу съм доволен. 2 нощи работихме здраво, но мисля, че свършихме добра работа. Преди старта каза, че ще притесниш Царски, ти не само го притесни и го би. Къде ги съкрати тези 40? Колата е добре подготвена, трасето е много технично. Близко е до рали трасетата, аз карам много време рали и това трасе ми страшно допада. Добре, какво да очакваме от Пещера, последния кръг? Надявам се пак да имам успех. И първия в гералото класиране Тихомир Златков. Тази събота и неделя ще бъде също така интересно край Пещера, когато ще се събрат отново Златков и Царски, макар че Илия Царски вече е шампион. А, ето.